Атрактивната изложба от Виена и Константинопол «Етнография на града» представя европеизацията на всекидневието в българските градове и прехода към модерността в края на 19 век. По това време Пловдив и Русе са главните икономически двигатели на младата българска държава и въпреки, че са проводници на стила на Виена и Константинопол, те изграждат свой собствен дух. Преходът към модерността намира отражение във всички сфери – градоустройството, архитектурата, интериора на градските къщи, които се уреждат в виенски и цариградски стил, музиката, фотографията, дамското и мъжкото облекло, аксесуарите, кухнята, храненето. И до днес двата града носят този европейски облик, най-вече с архитектурата си. А експонатите, които са показани тук, разказват за елита на онова време. От Виена и Константинопол е модела, а Пловдив и Русе са образците за България, където навлиза новата европейска култура. Това е, както и под заглавието на изложбата, една етнография на модерния град или на модернизация на всекидневието чрез двата водещи центъра. Това, което показваме, е как тези модернизации навлизат в всекидневието на българина. Променят се облика на градовете, адаптираме виенска архитектура в Русе, в Пловдив много успешно се съчетават ориенталския стил с новата култура, тъй като елита в Константинопол адаптира моделите от Западна Европа, но и създава свой, както и Виена адаптира моделите от Париж, примерно, от Западна Европа, но създава свой. Изключително интересни украшения, непознати музикални инструменти, стънчени прибори за хранене, бельо, дрехи, костюми, лули, бастун с дръжка от слонова кост и още десетки други експонати представят прехода на българина от традиционното към европейското. Част от изложбата е и забавна интерактивна игра с въпроси, свързани с точно този период. Отговорите са посочени, а в повечето случаи успяват да усмихнат читателя. Това е кутията, която избирам. Какво е смокинг? Смокингът е вечерно сако с дълги ревери от куприна. Това е облекло за салоните за пушене. Лъскавите ревери позволяват на пепелта от цигарите да пада свободно върху килима, тъй като било неприлично да се тръска в пепелник. Изложбата е гостуваща, тя е съвместен проект на Етнографския музей в Пловдив и Исторически музей Русе и може да бъде видяна в Стара Загора до 12 май, след което ще отпътува за Етъра.